Здравейте хора, аз съм Ghost 223 и ние ще снимаме с моят приятел как правим скинови. Вие в края на клипа ще кажете кой повече ви харесва. Кажи здрасти, Алекс. Добре. Спирам клипа докато свършим, защото няма да ми стигне времето докато свършим. Да, ще се върнем после. И така хора, ние се върнахме, когато вече скиновете са ни готови. Така, това е моят скин. Нищо особено, обикновен скин. Сега ще покажа скина на приятеля ми, който би трябвало да е някакъв полицай или да я го знам какво е. Да, в коментарите пишете кой скин ви е харесал повече. Ами да, хора, това ще е за клипа. За вас малък клип, но за нас дълго, защото спряхме клипа докато правихме скиновете. Аз направих така два скина, обаче единия се прецака и почнах тоя и той вече стана хубав, според мен. Да. Абонирайте се за канала ми, харесайте клипа и кажете кой скин ви е харесал повече в коментарите. Да, чао.